Виж как изглежда апартамента на Виктор Стоянов, Ергена. Здравей, Виктор! Много ти благодаря, че успя да отделиш време за моите 37 въпроса и ни посрещаш в твоя дом. Здравей, Ники, заповядай. Какво е да си първият ерген на България? Огромна отговорност и голямо бреме, наистина. С коя една дума би описал последната една година от живота ти? Разнообразие и динамичност. Може би не една, две са. Не мога да се бъде. По скалата от 1 до 10, колко си щастлив в момента? Да, е много личен въпрос. Ще отговоря с 5, може ли? Разбира се. Кой е най-предпочитаният от теб квартал в София? Най-предпочитаният, ще шокира много хора, но наистина е Дружба. Добър избор. А коя е най-често използваната апликация на телефона ти? Instagram. Instagram и Lightroom. Колко често тренираш? Старава се да е поне 5 пъти в седмицата, но напоследък ме мрази доста, така че може би 4. Кое е любимото ти нещо от ежедневието? Любимото нещо от ежедневието е пробуждането сутринта, да видя слънцето навън, ако има такова. Разбира се, да пия чаша хубаво кафе, наслаждавайки се на гледката. Може ли да ми покажеш последното ти изпратено съобщение от телефона? Мога, това е много tricky question, само да погледна. Добре, писал съм. 12:30. Hello, brother from another mother. Това е Кирил, един от най-добрите ми приятели. С него имаме по-особен хумор. Телевизия или интернет? Интернет, разбира се. Кой е най-големият ти гаф? О, Боже, аз имам много гафове. Хората може да не са обърнали внимание, да не са ги почувствали така, но аз за себе си съм чувствал много ситуации като гафове в живота си. Особено последните 2 години. Така че не мога да бъда конкретен, наистина. Може би подсъзнателно съм се опитал да ги забравя, тъй като съм се почувствал ужасно неудобно. Кое е любимото ти българско TV предаване? Трябва да кажа Ергена, нали? Не, не е всъщност нужно. Не е Ергена. Българско TV предаване. Аз не гледам TV предаване. Не знам. Ако можеш да върнеш времето назад, на кое момиче не би спестил розата? Не бих спестил? О, и това е много труден въпрос. Не съм мислил върху това нещо. Много пъти съм си мислил дали не съм направил грешка. Не връчвайки роза на някой от тях, но може би така е трябва да се случи. Ако можеш да прекараш деня си с когото и да е човек на света, кой би избрал? Стив Джобс, за съжаление, вече е почина, но ако може, щях. Кое е най-неприличното предложение, което си получавал? Най-неприличното, те са били много. Особено по време на излъчване на предаването, получавах стотици съобщения ежедневно от всякакви хора, не само дами. И най-вече от дамите имаше такива, примерно започваха с здравей, копъра, и като видят, че аз не отговарям, третото е всичко просто, не може да се представите. Та за периода от около 3 месеца, в което се излъчваше предаването, можех спокойно да се дипломирам като гинеколог. С колко жени си излизал на среща? Нямам никаква представа, наистина. Малко са. Затова просто не помня. Бил ли си женен или сгоден? Не, но бях на косъм да се сгодя, така и не направих тази крачка. За или против секса след първата среща? Това е нещо, което е много строго индивидуално. Смятам, че хората трябва да се усетят. Кое е нещото, което най-много харесваш в характера си? Чувството за самоирония. Имам огромно такова. А кое не харесваш? Това, че не съм търпелив въобще. Имаш ли пластични корекции? Пластична корекция като такава, освен това, че съм си преседил съвсем малко коса тук и тук, не. Има ли нещо, което не харесваш във външния си вид? Не знам, може би физиката си. Може би затова ходя редовно на фитнес, за да започна да харесвам. Коя е любимата ти дестинация за почивка? Определено Малдивите. Там съм имал най-невероятното изживяване. Коя зодия си? Овен. Кога изгуби действеността си? Бях почти на 13. Ако звучи по-добре така. Свириш ли на пиано? Опитвам се да дрънкам от време на време. Това не беше въпрос за теб, извинявай. Няма проблем. Сладко или солено? Сладко, категорично. Обичаш ли да готвиш? Обичам да готвя, не обичам да чистя след това. А кое е любимото ти ястие?
Много са, наистина. Предпочитам такива с месо, но обожавам италианска кухня. Коя е храната, която не харесваш? Мазната, тежка храна, карантиите, нали? От всички карантии ям шкембе. Това е нещо, което обожавам. Кой е предпочитаният от теб хранителен режим? Зърненият. Не знам дали всички знаят какво е това, но за тези от вас, които не са го чували, това е много прост режим и ядеш всичко, което зърнеш. Коя е най-неприятната диета, на която си се подлагал? Фастинга. Определено ми е много трудно да не ям дълъг период от време. Има ли нещо, което не ядеш в момента? Само това, което не съм видял. Коя е храната, на която не можеш да устоиш? Когато съм гладен, почти няма нещо, на което да мога да устоя. Каква беше първата ти работа? Как се наричаха тези, които правиха кафе? Бариста? Точно така излезе ми от съзнанието, но неофициалната първа работа ми беше хамали на борса. Кой е бил най-успешният ти проект до сега? Мисля, че нямам такива. Всичко, с което съм се захванал, съм го провалил с гръм и дяст. Трясва. Коя е най-голямата ти мечта? Да изпитам удовлетворение от живота си. Кажи ми един твой скрит талант. Мога да свиря по три начина с уста. На една страна. Явно са два. Това беше втория. Кажи ми една твоя тайна. Не се сещам за такива в момента, наистина. Кое е най-важното нещо, което една жена трябва да има? Определено интелект, за да им бъде интересно жена. Ако можеш да върнеш времето назад, какво би променил? Бих се постарал повече да се науча на търпение. Има ли нещо, за което съжаляваш? Има страшно много неща, за които съжалявам. Ерген ли си в момента? Да, айде да си ходим вече. Мисля, че ви отговорих на твърде много въпроси. Там беше вратата, ще ви изпратя.